Минаваме по него мост. Ето тук е моста, внимавай. Метра да решим леко дясно, така, пътя прави леко дясно. А че ти ги преценеш тия скорости? Еми влизаме, ама то скавак там и там много всичко. Дръж. И що става четвърта? Четвърта идеално вътре в бърта сме. Що не? Леко дясно прави пъти. Да, горе-долу те е точно. Леко дясно. Леко. До 90 дясно. Чакал. Няма да финишираме скоро. Ако е 40 метра ляво слабо виден път. 40, 30, тук. Ляво слабо виден път. Ето тук където. Спускай ли? Ей тук. Точно на 140. Ляво, виж къде е пътят там. Къде са? Не, защото не го виждам често. И към свободно чакала. Покрай гората. След 300 метра трябва да караме покрай гората. Гледаш ли лентата? Не. Значи трябва да сме по лентите. Охо. И там отгоре са минали, мисля, сигурно. Тук вляво. Не мога минеш. Как няма мога? Добре. Аре, набий гъста и да скочим. Оп, чакай малко. Где са ляв? Чакай, пазаре. Тей, и го маркираме и седаме долу. Или напред, ако искаш напред я карай. Да, той някой е минал. Да. Отгоре тук е. Добре, значи минахме. Те обикараш до гората, сега е къде тук е найти нещо, не убирам. Отляво покрай гората пише. Ляво гората. Чакай малко да мине. Няма, трябва много място. Просто си взява зимута, човек. Посоката? Горе-долу след него кара. Той е около това ориентира. Трябва да стигнем дере или река и я пресичем и там е точка. Колко километра има още? Малко. Малко и малко нафта. Колко малко? Ще стигне. 5-6 метра. Е, където? Не. С дерението. Надясно. Тук е ниско, точката е 9. Добре. Тук имаме напред 150 метра и още една земя. Виж нафтата. Нафтата виж. Ще стигне, брат. Ние сме на 9 метра, те са още две страни. Именно.
цепи и гъсти. Дръж, не пускай. Вляво има нещо да пътче. Наляво сме принцип. Чай се. Грешка. Надясно. Айде, бак, много са върнати. Трябва да покажа север нагоре, иначе и пати обърпати. Калория, ама тук на къде? Ами, те е точката в момента. Нататък е точката. Тук между красите, да минеш. Някой минава преди нас, му се струва. Ляво, да, минава ли са. Тук и там са минали. Виж къде? Минам. И къде са минава? Къде? Права посока се чу. С посока горе-долу седи. Излез там горе и после дай надолу. Гледай. Точно тук и дойма път. Няма никой не минава. Малко ляво. Не ще мине. Леко ляво. Хубаво е там долу зеленото и там наляво. Ляво. Още малко ляво. Те е точката. Къде е пътя? Го дървото. Вчера път има не ги канал. Аз ти казах, че минем къде е пътя, но... Карай направо. Карай направо. Направо сме по отъпкането. По-надясно. Пак надясно. Пак ли тук минава? Канала влезем, въпреки. Капак и зимата на следващата точка. За 100 метра да дървета някакви трябва да сприя назад сме. О, нещо такъв трън ми влезе на гърба и ми пучи. На Y-ка, тук пак вземем точка. Преди малко вземем точка. На дървета. Ето тук сприя. Защото е финал. Финал ли имаме? Карай се. Малко финал. Спирам ли ограна? Да, спираш, пак има. Каза да не спирам много. После идваща де факто няма да спира. Аз мисля, че пак е там горе на дървото. 19. Да, там е на дървото. Ясно. Да. Дай, тя е там малко по-надолу, дай. Дясно можеш ли някъде? Тук има слабо видно.
Карай той дясно. Стрейт, арбот. Билби. Не е тук точно, точката е там долу на друго дърво. Някакви храсти трябва да взем аз. Колко? 270. Тук 50. Ей сега. Пак се връщай по пътя. И нагоре. И там нагоре, да. Али аз там не знам, шмак. Няма, карай, това да. Се отдали терен. Не, 10 км до финал го даваш по. Там, нали имаш шмак на финал? О, там ще хватим, че пък не пътиш. Тук се надява нагоре. Се завоя. Дупка тук. Стана както иска. Ако скачи, тази ви е готова. Ляво. Право, право. Там по-гадно беше.